Пичове, на страна от тематиките в днешния клип, знаете, че винаги съм се вълнувал от темата за киберсигурността и не случайно често рекламирам VPN-и. В този ред на мисли едно много полезно видео може да намерите в канала на Unicredit, ето тук ще излезе линк, как да сме защитени максимално в интернет, както и колко удобства има в приложението Bullbank Mobile. Апропо, този видеоклип изразява само единствено личното мнение на автора и то може и да не съвпада с това на Unicredit Bullbank. Приятно гледане! Здрасти, брат! България е това, което е благодарение на тях. Почти всички днешни управляващи са техен продукт. Или са самите те, или са техните деца. Котилото на агенти, генерали, лейтенанти и обикновени доносници, които до ден днешен дърпат конците, е едно. Няма как да знаем причината защо сме на този хал и едновременно с това да не познаваме на моменти крайно тъжната ни история. В следващите 4 свои клипа ще разгледам подробно цялата каша на последните 100 години у нас. И както вече се досетихте, всички пътища водят към БКП. Първия клип от поредицата ще се заровя в периода на създаването на БКП или чисто времево да си го представите, когато бабата на Корни още е била с неоплодена зигота. Не те е срам! Да вземем една пръчка и да разровим там, където мирише, та не се трае. Визирах фекали, не неоплодена зигота. Не те е срам! БКП е основана през 1919 като наследник на работническата социал-демократическа партия в страната и приема името БКП в скобки тесни социалисти. Впоследствие хората осъзнават, че скандирането по площад на лозунги от типа на БКП и тесни създава погрешни аналогии на народонаселението. Худи обяснявай, че става дума за социалисти, а не за... Искаш п***ка, нали? И добавката тесни социалисти е премахната. В първите години след създаването си БКП консолидира все повече и повече народни маси успоредно с диктатурата на Ленин в Русия. И преди, и сега, каквото и да се случва в Москва, неминуемо резонира на събитията у нас. Подкрепата за комунистите в българското население през 20-те години на 20 век носи своята историческа логика. Първо, българският народ след Първата световна война е крайно разединен и обезверен. Националният идеал за България, поне на две морета, е прекършен. И народните маси се увличат по формирования като БКП и БЗНС, които обвиняват за всички незгоди гадното долноградско буржуазно население. И второ, разбира се, няма го Супер Бойко, за да ни пази от комунистите. Като първо собственоръчно пази тях. Новите лица в кавички не са никак нови. Едва ли ще учудим някого, като кажем, че БКП системно е организирал стачки и е подклаждал населението към въоръжено противопоставяне към властта. Едва ли ще учудим някого, като кажем, че Русия, понеже винаги в нашата история е искала стабилно управление в стабилна България, подпомага септемврийското въстание от 1923. БКП, предвождани от видните български филантропи Георги Димитров и Васил Коларов под диригентството на Коминтерна, действа координирано с земеделците от БЗНС, както и малко анархисти или казано съвременно, малко платени футболни агитки за вкус. Въстанието фейлва, но опитите за узурпиране на властта продължават. Партизан за бой се стяга, майко! Спокойно, българи, и ние сме дали нещо на света. На все царисти бомби да ядат. Вторият най-голям терористичен акт в Европа за 20 век отива при... комунистите за взривяването на църквата Света Неделя. Пълна случайност е, че думите комунист и терорист се римуват. Атентатът в центъра на София, на метри от местата, където днес тунинговани котенца ядат салати от киноа и опъват мощно от муштуци, отнема живота на над 200 души и други 500 са ранени. Това е най-демократичната партия! Това е Алкайда, това е ислямска държава, тия приличат на Уницеф на фона на тези. Умират генерали, капитани, кмета на София, общественици, интелектуалният елит на нацията е избит, което за нещастие на нацията ни ще се превърне в запазената марка на другарите. Ако мога да дам обективно и лишено от емоция определение от няколко думи за партията отговорна за това, те биха били редките и уроди, предхождани от възклицанието ахти и следхождани от обращението брато. Няма обаче какво да се лъжим и да си мислим, че видиш ли, само те са били такива, а Стамбулов или Стамбулийски са били майка Тереза. България след освобождението е била всичко друго, но не и демокрация такава, каквато я познаваме днес и към която се стремим като общество. Почти всеки е бил автократ, който или ще го посекат някъде, или ще искат да му направят преврат, и няма да успеят, и той ще ги посече. В този дух на действия българският премиер Александър Цанков през 1924 създава дори цял закон против комунисти, наречен Закон за защита на държавата или ЗЗД. Той съществува 20 години и дори с известни изменения главните точки в него остават непроменени. БКП е незаконна,
комунистите се преследват и евентуално, нали, ако се хванат, се залюляват на въже или малко олово в тиквата. Това е все едно днес да въведем закон против ГЕРБ и да го кръстим ЗЗД и да се разправяме с гербаджии навсякъде. Колкото и примамливо да звучи, мисля, че еволюционно сме достигнали до по-добри начини да противодействаме на неправдата. Да сме будни. Дори Гео Милев, увлякал се по социалните идеи, пише лирично. Измислиха всеки по една секира, днешните управници на България, измислиха чудовищния закон за защита на държавата, за да уморят всичко, дето не умира. Тук римуването малко му е трамбовало, ама не си. Не те е срам! Да се върнем на Цанков и ЗЗД. Не случайно след 9 септември комунистическата пропаганда го обявява за фашист. Всеки, който ги трови тогава, автоматично е фашист, а през 2022 всеки, който ги трови, автоматично е американска подлога. Ако имате някоя злобна червена бабичка в кооперацията, която само ви прави забележка, че между 2 и 4 се спи, а вие искате на спокойствие да си слушате Тони Стораро, просто и покажете тази снимка в формат А4 и масивният инфаркт и е гарантиран. Комунистите, макар в нелегалност, все пак намерили вратичка и през 27-ма година се създава работническата партия с печатен орган работническо дело. През 38 година нелегалната БКП и легалната работническа партия сливат дейността си и стават Българска работническа партия в скобки комунисти. Убеден съм, че в редиците на БКП или БРП е имало добри хора, увлекли се погрешно от иначе хубавите идеи за социално равенство от началото на 20 век. Това не променя факта, че легална или нелегална БКП е имала изцяло подривна, антидържавна и смея да твърдя на моменти чисто антибългарска дейност. В този ред на мисли няма как да пропуснем и партизаните. Преди това, обаче... Пичове, за да може този канал да се развива пълноценно, е важно неговата бройка абонати да расте. Това е единственият вариант клиповете ми да се предлагат на все повече хора в алгоритъма. Не забравяйте също да цъкнете камбанката, с която казвате на YouTube, че искате известия при всеки мой нов клип. Отново, колкото по-рано гледате мой клип, толкова по-бързо ще се завърти в алгоритъма и ще достигне до повече хора. Благодаря! Едно от най-тежките наследства на комунизма за градската ни среда, освен, разбира се, отвратителните ни панелни квартали, непредвидени ни най-малко да отговарят на нуждите на едно съвременно общество, са всички партизански паметници по села и паланки, грозящи родния ни пейзаж със своите лишени от естетика и артистизъм, но пък обилни на груб и бездарен соцреализъм структури. Боли, не боли, това е истината. Такива са Пантеонът във Варна, братската могила в София и братската могила в Плевен. Какво възхваляват те? Борци срещу фашизма. Супер, така звучи достойно. Нека обаче да сме малко по-конкретни. Партизанското движение в България е организирано от БРП по време на Втората световна и обхваща периода 41-44 година. То предимно се занимава с терористични нападения срещу държавната власт в България и уви движението не е съставено от български патриоти, а от просъветски и прокомунистически млади и неуки селски момчета, голяма част от тях от криминалния контингент. Действията им далеч не са подчинени на българските, а по-скоро на руските интереси. Държавната власт нарича тези хора шумкари. Как партизаните са борили фашизма, веднага ви казвам, спалене на слама на селяни, взривяване на складове, комуникационни връзки и, разбира се, убийства на държавници, полиция и прочие. Това, че България е на страната на немците, обаче далеч не я прави фашистка страна. Напротив, ние спасяваме евреите си и се противопоставяме на желанието на нацистка Германия да ги изпратим на сигурна смърт. Около 50 000 са спасени и не са пратени в лагери. Затова не се говори достатъчно, а трябва да сме горди. Тук най-голяма роля изиграва светлата личност Димитър Пешев, когато комунистите от благодарност няколко години по-късно на Народния съд осъждат на 15 години строг тъмничен затвор за, забележете, антисемитизъм. Търсят само подволтеле! Чебурашки, сър! Толкова си могат! Добре, че има влиятелни евреи в България, които се застъпват за него и освобождават Пешев след 13 месеца. Гнусната червена пропаганда и до ден днешен продължава да оприличава властта преди 44-та на фашистка, за да може да оправдава последвалите си жестоки зверства. Фан факт! Знаете ли защо винаги за партизаните се говори като за борци против фашизма, а не нацизма, като отлично знаем, че дори с малки разлики, фашизъм и нацизъм винаги са значили едно и също. По простата причина, че национал-социализмът или нацизмът съдържа думата социализъм. А ние, нали, сме все социалисти, да не се объркат нещо хората, че сме същите уроди.
Ако трябва да сме наистина обективни и да се водим от историческата логика, сега когато не живеем вече в тоталитаризъм, не е ли логично, ако искаме да запазим паметниците на тези предимно псевдогерои, да сложим и същите по големина паметници на горяните? Казано достъпно, горяните са точно обратното на партизаните, борили се обаче не срещу фашизма, а срещу комунизма у нас след 9 септември. Така би повелявала историческата правда, поне според мен. Малко повече за горяните в следващия ми клип от поредицата ми за БКП. Факт е, че след 89-та са се махнали някои от партизанските паметници у нас и нали сме толерантни и вече 21 век, нека да си оставим и пантеона във Варна и да не го махаме. Ама нека се направи в морската ни столица и втори пантеон на някой пич, дето пък е загинал в борба с комунизма. Също толкова голям, също такъв символ на града. Ама за това трябва рядка политическа смелост. И докато няма такава, сме обречени да не си знаем миналото, а така никога няма да сме готови за бъдещето. За Мочо обаче или Альошата в Пловдив, които дори не величаят България, директно чужда армия окупаторка, компромис не трябва да има. Директно в музея. Мерси. Скъпи приятели, стремежът ми към качествено видеосъдържание е голям. Ако искате количеството на видеята да се повиши и то не за сметка на качеството, има три начина да ме подкрепите. Едно, чрез YouTube бутона Thanks в полето на лайк бутона може да оставите коментар с финансов бакшиш, колкото ви сърце иска. 30% от това обаче ще остане за YouTube, затова аз твърдо предпочитам вариант номер 2. Да ми станете благодетел в Patreon, където с месечно дарение да сте част от борбата ми. И вариант номер 3, директно финансово рамо по Patreon. PayPal на ето този имейл тук. Благодаря на всички, които до този момент са скочили дори и с малко. Трудът за вашия кеф продължава. Сега ще разгледаме по-подробно, както би казала Корни, историческа бележита личност. Не се страхувам да изказвам крайно мнение за този абсолютен българофоб, когато съм на страната на всички факти. Вече в предишен клип съм споменавал Блецкото споразумение и как с него другаря Димитров продава Пиринска Македония на Тито. В допълнение пускам ви един клип, в който Георги Димитров, един от най-популярните комунисти не само в България, но и в Европа, говори за създаването на македонския език. Добре, облегчи процеса на сближение и бъдещо обединение на македонските области от двете страни. Нашата партия съгласи да бъде въведен като задължителен предмет официалния македонски език във всички училища в Пиринския край. И допусна като преподаватели голямо число македонски учители от Скопие, както и македонски книжари, да разпространяват книжнина на македонски език. Това беше доказателство, че нашата партия се отнася с най-голема симпатия към обединението на македонския народ. Толкова е отвратително, че няма как да не ви го пусна още веднъж. Искам всяка негова дума да ви кънти в ухото, да ви жегне и да си отговорите на въпроса какви хора са търгували съдбините на България и българите за някоя друга рубла. Това облегчи процеса на сближение и бъдещо обединение на македонските области от двете страни. Нашата партия съгласи да бъде въведен като задължителен предмет официалния македонски език във всички училища в Пиринския край. За да подчертаем неговите толкова героични постъпки, комунистическата пропаганда прави от него национален герой с поредица от филми в негова чест по време на 45-годишния тоталитаризъм у нас. Георги Димитров бързо расте в редовете на партията. 1913-та, депутат в парламента, оратор, трибун, любимец на работниците. Цялата страна е поле на неговата дейност. Само това като го видиш, ти става ясно, че измамата е грозна. Една от жертвите на пропагандата е 90-годишната ми баба от Търговище, която и до ден днешен е абсолютно убедена в опорките, набивани и в канчето десетки години за тази личност. Вече не й пускам мои видеа, за да не я разстройвам. Слава богу, нашето поколение е друго и хората, величаещи този московски българофоб, се броят на пръсти. Припомням, Димитров за дълъг период е председател на Коминтерна, организацията на комунистическите партии по света. Той е ръководил също партизанските движения в България и Източна Европа. Постоянно пия алкохол. Точно тъй. И тук ми се напикаваше. Неговата звезда изгрява по време на Лайпцигския процес през 1933, в който е обвинен с други комунисти за подпалването на Райхстага в Берлин. В предаването на една от популярните кремълски радиоточки в България, Мартин Карбовски, преди време гостува самият осиновен син на Георги Димитров, Бойко. Аре, сега малко да пореагираме и възпитано да изразим крайно несъгласие. Каквото и да говорите, но Димитров е последният български политик,
който има международно значение. Да, Усама Бин Ладен също има международно значение. Правим този филм, за да разберете, че греховете на една историческа личност не пречат ни най-малко тя да бъде помнена. Абсолютно съм съгласен. На същия принцип, например, помним Муамар Кадафи, Садам Хюсеин и Джорджано. Отиваме на купон, на купон, пак от тях. Естествено, по време на интервюто в национален ефир виждаме съвсем финна и ненатрапчива пропаганда на престъпния режим посредством петолъчки и портрети на псевдовожда в бекграунда. Това е абсолютно равностойно на това отзад да има свастика и портрет на Гьобелс, ама не и си. В моите представи, така както съм ги запазил, с това, с което Димитров се отличаваше, че умееше да намира подход към всеки. Колко умилително, колко човеколюбиво! Подходът е най-добре нагледен към тези, които не са съгласни с него. Подходът може да е въже, пистолет, мъчения и други. Със всеки се държеше като равен с равен. Демократ, пацифист, българският Ганди! Просто не се спря. Само дето за Народния съд в България, който Димитров дирижира от Москва, пише в телеграма, че никой не трябва да бъде оправдан и никакви съображения за хуманност и милосърдие не трябва да играят каквато и да е роля. Ма ето бе абсолютно равен с равен. След това Марти изпада в поредна свидна соцносталгия. Помни разказите за великия Георги Димитров, песните за него. Да се учим, да работим, да строим живота нов. Стига, не стаха ми ушите! Помни разказите за великия Георги Димитров, песните за него. Deutschland, Deutschland, über alles. А Димитров е бил и идеалист, и щурак, и е правил бели с детето си. Но най-много е правил бели на България. Димитров се връща в България през 45-та, за да наклони везните тотално в полза на Съветския съюз при процесите у нас. Не може една качествена соцдържава да се оправи с буржуазната търновска конституция, затова през 47-ма година се приема Димитровската конституция. С това и се слага край на възможността за спасение от дългата ръка на Кремъл у нас. За населението в България предстои 40 годишна усърдна промивка, довела до пълна подмяна на народното съзнание. А сега вижте методите, чрез които тази подмяна се е постигнала. РО-2 е втори разузнавателен подотдел на българското военно разузнаване, съществувало между 1940 и 1947 година. Службата придобива печална известност като отделението на смъртта. Създадено е под предлог за вътрешно разузнаване и борба с противодържавните елементи във войската. Между 1941 и 1944 това значи комунисти, а между 1944 и 1947 това значи антикомунисти. Тази борба представлявала чисто и просто побои, мъчения, физически жестокости и убийства. Нещата, които ще изредя, са прилагани от комунисти на антикомунисти и от антикомунисти на комунист. Зверствата цвят нямат. Така, раздел побой и мъчения. Бой. Сюмруци, дърво, гума, желязо, боксова ръкавица и други. Биени сюмруци в областта на бъбреците. Супер. Скачане с подковани обуща и бутуши върху голо тяло. Перфектно. Връзване с ръцете нагоре и на всеки крак се връзва сандък с патрони до 50 кг тежък и в това положение биене с дърво. Та просто как ви е хрумнало, аз не знам. Тичане след побоя с подути крака. Това малко сигурно за почивка. Обесване с главата надолу. Бъркане с пръчка в женски полов орган. Електрически ток в матката и гърдите. Наливане на терпентин в ануса. Това е твърде много свободно време, бе, пичове. Това ми е по-нелогично и от Юксел Кадриев, правещ липсинг на коледни клиширани песнички. Let it snow, let it snow and snow. Изнасилване, разчекване, забиване на стъкла в задника, тук чак ми стана скучно, бе. Нищо не са го доизмислили. Така, продължаваме сега раздел физически жестокости и убийства. Значи това до тук не бяха жестокости, бяха само така жертвата да се отпусне, нали, за заструшаване на леда. Рязане на полови органи, гърди и други и поставянето им в устата на жертвата. Човекът е строг, но справедлив. Изнасилване на жена пред мъжа и децата. И това е просто класика в жанра, все едно слушам за руските неонацита в Украина. Заровени и след 3 дни изровени и обесвани с главата надолу. Защо ще ми ги заравяш, като ще ми ги бесиш, бе, брате? Оригиналният документ по информация от нета се намира във военно-историческия архив в Търново. А без две думи, да сме благодарни, че сме 2022. Разбира се, днес няма да ни стрежат вените или да ни налеят олово в ухото, ако не сме съгласни с някого. Не е нужно да минаваме през този ад за ради идеите си. От нас само се изисква нещо далеч по-неболезнено. Да помним.
Ако този клип ви е харесал, може да се абонирате за канала Чефо, както и да цъкнете една камбанка, за да може моите клипове да достигат първи до вас. В следващия епизод ще разгледаме времето след 9 септември в България и всичко лошо, през което е минал народът ни до идването на Байтош. И не, няма да ви кажа за този период, че... Абе, не е било лошо. Напомням, че ако харесвате това видео съдържание и го намирате за смислено, има три начина да ме подкрепите. Може да оставите коментар с финансов стимул с YouTube бутона Thanks, а най-добре би било да ми станете абонат в Patreon посредством месечен абонамент. Или просто да пуснете нещо по PayPal. Ето го тук. Това е единственият начин аз да остана независим и да се развивам. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо. Моят труд винаги ще бъде за вашия кеф.